Какво бе? Какво трябва да снимам? Чрез тето. Чекай го, пара го. Това ще остане, бе, брат. Чак го пане от еврата. А? Така по-далече, не може да се види. По-далече, а се не прави. За това, кой си види? Айде, батко! Айде! Айде, чеко! Ире! Абе, веселка ли кутката, бе! Има се! Вземи ти нещо, имаш и хора къде го държат! Жоне, да ти го подарявам и като и да нещо, ако просто кажи, чата под пръст моя сега, и дори то до ден си я накъсил. Виж, хората викат така! Би така е, бе, защо правим? Мен ме кева за сния от баба! Чува ресторогия! Сенчо, О! али се разбраваме с дат, че сме щупени, че сме... Нема дати, нема факти, нищо не. Всичко е 6 без дати. Чакай, че и теб не съм те снимал. Здраве, Ай, на здраве. Спеши това, че е 8 марта е бал съм Здраве! Да. Не, дати нема пише, бе. Арак, без дати. Кажи! На попа невястата. Аз, куме назад! Ето си на попа невястата. Какво ти кажеш, бе? Не сме те заватала, ти не щеш. Пинкрата те изпила. Ти кой яде, Сега да ти не стигна пиене. Сърце те изпил, Не е те срам. Не те познати до това. Ще се разочаровам от теб. Здраве да млъкнеш. И ще откажа пиенето на пукната. Хайде на здраве! Айде! Ако Айде! ще спра децата от Хайде, градина, Жоре! Хайде! Добре! Кой е дал пада? Хайде, кой иска да печели сърци? Има и втора награда! И втора награда! Майка се! Втората награда е путка с Брада! Брада ще обръснаме, Кой иска да путка да учат? Ач назад! Аге! Завлече го! Еле! Завлече го! Чуй рестология! Що е да познаем, майке му го? Ача е тук! Ще на парата натърни млекото, че си отиваш. Дискотека! Аз ще се обада на тала. Кажа, Валя! Отвъди! Тървено и ми подари! Ще дойде те това познае! Ти защо ми издаде, бе? Хърлеш! Ти защо му издаде, че съм с една мотовилка там? Става метла! Него шпасти, бе! Пършил палеровачки! Палеровачки! Децата не подпичкосват! И с баба ти си отил на кръчма! Батко Радо! Колко е боем? Така, сними да разберех жената си! Ете това свършите! Сега и жена му, разбирай край! Аз днеска съм Огошо Грозданова Сенчо на плочове, къде няма стига! Всичко изтраи, че ще го изтраи! Стигнали до него ще остане само си чипка! Жената викаме си ми се работи, да викам си взема всичко. Работи, дръги! Майко му! Къде ви, какво стана от някъде и почва? Още бетони, да скачава, обливаме. Много е шумно, викам много хора. Много хора, плочата е голема. Нищо. Няма проблем. Викам ми от къщата до кучера, аз повече не ме или трябва да кажа, че е паднала на другия ден. Ще кажа, той Георги нямаше пари за такова, за армирано желязо и тя падна. Трябва да пребръква. Така. Опа, айде ги тия с боцките. И специално за Крупчо, Пета попа! Пета попа и полицая. И да здраве за Крупчо! Айде, Крупчо! Айде! Винаги
Дай една кутия цигари от там. Анга! Абе, не сме да си лекнем. Все е да станеш на штанга! Как ми се играе Роми, нямам време, ако захвана да ако Оле, мога Войня ми стана чакаш, бута ще две-три дойдем. къщи, а видиш, аз се говоря моя. Ja, ma, nođe nema, nođe. Nođe li je? Ebem ti nođe na raci še igrajem, bе. Как киното на два Кой крака? има тука? Дай му и цигари, нали много е да пие цигари му дай. Дай да тура от ягнето съм сгрял малко. Ма хошта, ма ние не едем телешко, бе, ние едем Агнешко, салата. агнешко. А сече, ма, има много добър рад, ще щупа Има ги, бе, има ги, бе. Има и човек, бе. Той добре Випок снима. се ни гледа от среща. Човека го дава журналист, какво? Поче на дървица, че ни гледа Випок. Човека е журналист. Би ти ви Саме назад. Радо, утре на трезво ще ти какъв ми е хонорара. Би ти ви Съжалявам много, че не можеш да ми кажеш, защото не има виж трезен. Разбираш ли ме? Съпая на трезно, като тия си чукне две тухли в мадете и съм отдал в Нервен, нервен. Сървен! Това е пилота! Аз съм лъпчача! Аз съм трудовака! Аз карам, аз това нещо не мога. Не седен да е неговата майка, като не мога! Не седен! О! Спанало да ти сега ръката, смали го надолу малко, ви Има и тия тук смали хори го надолу, хора, ви бе. манчета! Ето го и отговорника по развъдната дейност. Да. Диман. И аплодисменти! Усмихнете се! Абе га! Жено! Само да видиш, мама му даде, аз ще го строша се. Лесно ли ми, а? Леси, това Дори тегло до не се някаква тегли. парола се знам само с теб, разбираш ли? Ще го дискутирам, мамка модел. Защото иначе ще щупа на жената лицете. Кода ще е 4 единици. Ама фен! Благодарение на теб. Е, 1, 2, 3, 4. Ще има... Ще чука с главата. Не, ти ще го голя, жена му това ще го гледа тук. Това да се чуе! Веднага за крумчо ракия! Ето, това пущено са баба го опънеш! Кмете! Ще намерим от твоята пост. Не, една пост, като ми то. Так по земя. Крумчо и пишме! Кмете! Ама тук е прекъснат. Абе, мали човека, само да не Не вода мога да да ли ще го кажа, бачиш, че са бе. ботка, бе. Тя мога да всеки бозал от нея. Само от една ботка ще му даш. Абе, сипи на човека такова. Вика! Що чиниш? Ево сега гадка. Да, ради ще кажа. Чува, за тебе има клип и на здраве! Ще е ба майката. Ай, на здраве. Мама е болна.